Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредната модна история в ефира на Code Fashion TV? Настанявайте се удобно, защото започваме. Има марки, които много лесно могат да бъдат отличени измежду хиляди други. Днешната модна история е именно за една такава марка – Moschino. Варваринът кутюрие, провокаторът, лошото, ужасното момче на модата. Това са малка част от думите, с които определят създателя й. Франко Moschino. Той оспорва добре установените канони, разбива граници, мрази митовете, усмива публиката, а сам се превръща в мит. Причината. Moschino просто умее по неповторим начин да създава цветни мечти, изтъкани от еклектика, интелигентност, ирония, самоирония, философия, теософия. Но как се превръща в мит? Време е да разберем сега. Франко Moschino е роден на 27 февруари 1950 година, недалеч от Милано. Подобно на много известни дизайнери, родителите му са свързани с текстилната индустрия, така че пътят на бъдещия кутюрие е предопределен. Първоначално той мечтае да стане художник, но после осъзнава, че правенето на дрехи е много по-интересно от рисуването на картини. Основателят на марката заявява, че има само една разлика между картината и роклята. Първата виси на стената, а втората – върху човешкото тяло. За него дрехите са произведения на изкуството. В края на краищата Moschino става професионален художник. Той завършва Академията за изящни изкуства. За да плаща обучението си, работи като илюстратор в много модни списания и рекламни агенции. През 71-ва яркият и талантлив младеж е забелязан от Джани Версаче, който го наема да илюстрира рекламните кампании на най-популярната по това време модна къща. През 83-та година на модния небосклон се появява Moschino Couture. Още веднага пуска две дамски колекции, в които въплащава целия си талант, съчетавайки класика и авангард, Cheap and Chic и Moschino Jeans. За марката Moschino започват да говорят всички. Критиците в хор признават появата на нова корпоративна идентичност. Да, колекциите на Moschino имат класическа визия, но класиката е нарушена с готини надписи, ярки принтове, смели аксесуари. Всичките му заигравки в модата обаче изглеждат очарователно и хармонично. Франко Moschino умее да създава провокация съзнателно, влагайки много идеи и смисъл. Той вярва, че да си облечен красиво не означава скъпо и чрез колекциите си сякаш се подиграва на висшата мода. Именно благодарение на провокатора Франко днес обичаме оригиналните и забавни букви под дрехите. Moschino обича да се шегува с някои модни легенди, особено обожава заигравките с Шанел и нейното известно сако от твит. Декорира го с капачки от бутилки или безопасни игли. Не се свини да накара моделите си да дефилират, ходейки назад по подиума. В друго шоу раздава домати на публиката и предлага да замеря с тях облеклата, които не са по вкуса й. Той е един от първите дизайнери, които осъзнават важността на участието на модната индустрия в защита на околната среда. И именно заради това през 1994-та представя колекция EcoTure, създадена от екологично чисти материали. Всъщност, това е последната му колекция. С идването на настоящия креативен директор на бранда, Джереми Скот, Moschino се връща към изначалната идея на основателя си. Скот, който вече има опит в създаването на иронични дрехи за собствената си марка, успява по неповторим начин да пресъздава сезон след сезон оригиналната естетика на Франко Moschino, благодарение на която марката отново е една от най-обсъжданите в света на модата. През последните няколко години всички наблюдаваме как Moschino, под вещото ръководство на Джереми, преосмисля и интерпретира образите на Барби, Макдоналдс и как изкусно вкарва на от кутюр подиума стрит-стайл елементи, изобразяващи персонажите на Луни Тюнс, например. Колкото и да е странно, това увеличи популярността на класическата линия до стратосферни висини. Какво друго можем да очакваме от Moschino в следващите години? Колекции, предназначени директно за социалните мрежи. Остри, модни завои, вдъхновени от поп-културата. Убийствено ярки визии, колекции, провокации. Бъдещето ще покаже. Днес с моя специален гост ще си говорим за наследството, което ни остави Франко Moschino и за непокорния, свободен дух на Джереми Скот. Изключително щастлива съм, че в студиото е един млад, но затова пък много-много талантлив дизайнер Фатих Усман.
който наистина направи днес невъзможното в снега, за да дойде в студиото ни. Благодаря ти, че прие поканата и си днес тук. Аз благодаря, че имам удоволствието да съм днес тук, да ви гостувам и да съм пред зрителите на Code Fashion TV. И да си говорим за един от твоите вдъхновители, Moschino и Jeremy Scott, Total Look. Един от моите най-любими дизайнери, както и най-любим бранд. Когато чуеш Moschino, коя е първата асоциация? Големия шрифт с неговото име, мечето, ярките кълъфи за телефони или нещо друго? Асоциацията, когато чуя Moschino, при мен е по-скоро не толкова материална, колкото емоционална. Moschino за мен е емоция, както е реално е идеята на Jeremy Scott, когато успя да поеме този бранд. Дрехите на Moschino имат собствена емоция. Те са създадени с толкова много страст, с толкова много любов и успяват просто да вдъхнат в живот и емоция в ежедневието ти, карате да се чувстваш по някакъв много по-различен начин от другите дрехи, примерно. Кога за първи път чу бранда Moschino и въобще за Франко Moschino или по-скоро Jeremy Scott? Помниш ли тази първа среща виртуална с бранда? Ако трябва да съм много честен, Moschino го чух вече след като Jeremy Scott пое бранда, тъй като бях огромен фен на Jeremy Scott и още преди това. Това не е нещо, което да мога да крия. Още от 2012 година, реално когато беше пуснал първата си колаборация с Adidas, с тези цветните обувки с крилата, което беше пълна сензация, като създаде огромен фурор по цял свят. Тогава за първи път чух за Moschino, тъй като нали, не е някаква тайна, че Moschino преди Jeremy Scott и след смъртта на Франко Moschino, нали, нещата не бяха кой знае колко. Да, стават малко по-консервативни. Стават консервативни и отиват вече по една друга линия, където тотално загубиха, може би, връзката с младите клиенти. Но всъщност Jeremy Scott изключително добре интерпретира това, което Франко Moschino вкарва като ДНК. Просто си бил твърде млад, за да знаеш творчеството на Франко Moschino, но затова пък добре познаваш творчеството на Jeremy. Имаш ли си, и ако трябва да опишем на някой, който не познава бранда, не знам въобще дали съществува такъв човек по света и не е виждал логото, голямото на Moschino или мечето, но все пак, ако трябва да опишем на някой, който не познава бранда, как стилистиката на Moschino, характера, естетиката, с какво, с кои думи ще я опишеш? Логомания, екстравагантни принтове и разбира се мечето, което е едно от най-така ярките символи на Moschino като бранд. Виждаме го по тениски, тишърт като тебе, включително кавери на телефони, бяха много така емблематични, много It Girls, много звезди Instagram и много ми бяха любими също певици тогава, ги носиха по едно време. Аз също имах тези, които бяха от първата му колекция. Няма да забравя едни огромни кесове, силиконови, където беше кутия за цигари, но то беше примерно нещо такова като размер. Но някакво огромно удоволствие беше за мен това нещо да го мъкна навсякъде с мен, защото със сигурност събираш погледи с подобно нещо, с подобен аксесуар, където и да си. Това ли са визиите или артикулите, емблеми за Moschino или още нещо? Това са със сигурност за това. И от първата му колекция, всъщност, начина по който той успя да стартира с тази провокация, както примерно успя да вкара, да интерпретира Макдоналдс с Moschino, което беше едно огромно вау. Включително направи чантичка като детското меню на Moschino, която даже е супер скъпа. Не знам, не искам да цитирам цифри, но сериозна цена имаше тази чантичка и се появи в ръцете на много-много фенове на модата. Абсолютно, това си беше един огромен хит. Чанта с Happy Meal, както чанти с пластмасовите кутии за кола от Макдоналдс, както бургерите на Макдоналдс. Мисля, това бяха едни огромни хит. Но дори да нямаме Happy Meal, тази комбинация от цветове, които показа червеното, жълтото, имаше много класически визии всъщност. Не трябва да казвам само, че имаше провокации, имаше в тази колекция и доста класически визии. Успяваше да вкара всичко. Абсолютно, да. Не беше само провокацията, примерно с даден бранд или с даден трейдмарк. Имаше много-много различни неща, както примерно той започна самото ревю с нещата, където използвайки логото на Макдоналдс, преминавайки през SpongeBob и накрая стигайки до реално класическата линия на Moschino с кожените катарами и огромните луга. Класико към твист.
Абсолютно. И накрая беше завършил, нали, както винаги, с тежките рокли, които пак си бяха в негова стилистика, с попкорните, с читос надписите върху балните рокли, което, нали, се изисква огромна смелост, за да можеш да направиш нещо подобно. По този начин той създава и Франко Мускино в началото, нали, още при създаването на бранда, създава наистина една естетика, един характер на бранда си. Изключително важно ли е за един артист да умее да бъде самобитен, уникален? Това ли е формулата за успеха в модата и не само? Ако искаш да те запомнят, аз също съм на това мнение, че трябва да си имаш собствена идентичност, защото иначе просто ще бъдеш като всички тях. Няма да има онова специфичното нещо, с което да можеш да се отличаваш и заради което да те искат теб, чисто като име. Любима колекция на Мускино или на Джереми? Ние видяхме много интерпретации. Казахме Макдоналдс, но да, тази първата колекция, както и следващата му колекция 2016-та, Spring Summer, всъщност, която беше на тематика Construction, която беше колекцията, една от моите любими също. За игравки с Барби, последната с това Мария също. Антуанета. О, да, това също беше много силно. Кукличките на конци в дигиталното време сега? По време на пандемията, да, той направи ревюто, всъщност беше заснето по този начин. Марионетки, всъщност, които бяха на подиума и представяха дрехите на Мускино. Той дори беше пуснал след това бекстейдж на изработката на тези дрехи, тези миниатюрни дрехи, че не са били всъщност направени просто на 3D, а всъщност едни миниатюрни манички роклички, които бяха едно към едно, като тези, които след това се пуснаха за продажба. Той облича и Мускино обличат много известни певци, артисти, Майли Сайрас, Кейти Пери, Мадона, Кайли Миноук, Леди Гага са част от имената, които всъщност носят негови туалети по време на най-големите си турнета. Stick and Sweet Tour на Мадона. Ти също обличаш доста български звезди. Каква емоция ти дава подобна колаборация? Това да можеш да имаш тази възможност да работиш с имената, които всъщност са водещи за дадена държава, за дадено разбиране за поп-културата, е нещо изключително важно, когато вече си начало на даден бранд. Защото ако искаш да си наложиш името, трябва да си там. И тази емоция всъщност е неописуема, когато вече все повече и повече от разпознаваемите имена решават и се доверяват на теб. Разбира се, това е нещо наистина непосилно. Много български артисти ти се доверяват. Можем да кажем някои имена. Смятам, че това са най-големите имена в България, но и много артисти от чужбина. Сега, може би последно, преди няколко дни, излезе в интернет информация, че си обличал и турска звезда. Ажда Пекан, ако не бъркам името. Да, това беше една. Това е една емоция, която не мога да опиша смисъл. Факта, че имах възможността да работя с едно от най-големите имена в Турция. Дивата, супер звездата, супер стар, и казват реално в Турция. Иконата на поп музиката в Турция. Не мога да го пиша всъщност и с думи, защото то беше едно изживяване, което надхвърли всичките ми най-смелите ми мечти дори. Защото всеки, който ме познава в близкото ми окръжение, много добре знаеше, че от известно време, нали, от устата ми не падаше, че искам лека по лека това цялото нещо да премине вече извън границите на България. И първият експириенс, който имах, беше с най-голямата турска звезда, което беше, нали. Лесно ли се работи с такива звезди? Категорично мога да кажа да, защото те имат дисциплина, те знаят какво е работа, те живеят и те дишат за това. Ето, Джереми Скот работи много добре с Мадона. Тя включително бе една от звездите, които рекламира и беше на неговата промоция на колекцията, която направи за голям шведски бранд. Да. Така че звездите наистина имат дисциплина и когато са приятели с някой, те са приятели. Те са приятели и наистина винаги подкрепят наистина това, което. В България с кои звезди работиш? Името, с което се гордея най-много, че имам възможност вече да работя, нали, е Преслава, нещо, което ме кара да се гордея изключително много, защото едно от най-силните имена в българския шоу. Гери Никол също се доверява за Гери Никол отскоро визи. Също започнахме да работим заедно. Дори новогодишната ѝ визия беше наше дело.
Трябва да кажа, че твой личен стил е повече мускин, но ти си някъде другаде като стил за дамите, които създаваш, дрехите и визите, които правиш за тях. Къде се намираш повече? Личният ми стил, да, малко е странно, но е една идея малко по-далеч от това, което творя. И въобще това така ли изглежда мъжът мускино? Със сигурност изглежда така мъжът мускино, само че, нали, както казахме самото начало, всеки бранд трябва да си има собствена ДНК. Именно за това не заложих чужо ДНК в моя бранд, а исках да си има отличителни белези, където да не фигурират вече в въртящи се. Изчистени, но много секси визии са твоите, които създаваш. Абсолютно. За дамите. Изчистени визии с определени акценти, но със сигурност визии, които успяват да привлекат внимание. И мускино създава класически визи, може би не толкова секси, но създава класически визи. Например, включително сме виждали Лейди Даяна, може би ще изненадаме зрителите, че Лейди Даяна е била облечена в мускино, като виждате нас двамата как сме облечени, но и Лейди Даяна има така на свое мероприятие сериозно, облечена в костюм, червено и бяло, така че да, мускино е различен. Мускино е различен. Нека да поговорим и за парфюмерията му. И там има много заигравки. Имаш ли си любим аромат? Разбира се, той ми е любимия аромат на мускино отново с най-любимото ми мече. На което главата падаше. Абсолютно. Отваря се главата на вечер. Провокация, да. И тук има провокация. Провокация има и в един женски аромат, фреш. Зрителите може би не го знаят, но той много наподобява, упаковката му наподобява кутия за препарат за почистване на стъкла. Така че колко важна е провокацията в модата? Изключително важна. Трябва да знаеш как да привлечеш внимание. Само че, нали, това трябва да е в едни много приятни рамки на нормалното, и защото границата е много тънка между провокацията и това да отидеш в полето на пошлостта. А къде ти намираш вдъхновение? Например, колекциите на Джереми Скот за мускино са може би вдъхновени от детството. Бъгс Бъни, анимационните герои и какво ли още не. Ти къде намираш вдъхновение? Аз намирам вдъхновение по-скоро в настоящето, така да го кажа, от енергията, от запознанствата ми, от хората, с които съм ограден, защото също не е тайна, че изключително много селектирам хората, които са около мен, тъй като много вярвам в енергията. И за мен е изключително важно да усещам 24 часа от ежедневието ми позитивна и хубава енергия, която да може да храни моята креативност. Какво да очакваме от теб в бъдеще, в близко бъдеще, следващата колекция? Със сигурност сме подготвили много изненади. Нали, не е някаква тайна, ако кажа сега, че следващото, което предстои, ще бъде именно бална колекция. Само че този път, може би, изненадата ще бъде, че тази бална колекция ще бъде не толкова от кутюр, колкото ready to wear, и ще има доста по-голяма достъпност, за да може да доставим това удоволствие на много повече хора да изглеждат така незабравими на техния бал. Да, може би и COVID-пандемията и за това, че бяхме малко ограничени, ни накара пък сега да поискаме да бъдем по-бляскави, по-красиви, по-официални. Как на тебе ти се отрази цялото това нещо? Това ли бе провокацията пък да направиш сега такава официална колекция? На мен ми се отрази, как ми се отрази, не толкова негативно, може би, да, частта, факта, че нямаше как да пътувам, беше най-трудното за мен, тъй като аз съм човек, който не мога да се задържа на едно място повече от 3 дни, което е изключително досадно за тези около мен, защото не могат да ми виждат много често. Това беше най-трудното нещо, защото аз се зареждам с енергията на различните места, така да кажа. И може би от тази гледна точка леко ми беше паднала креативността, така да го кажа. Но сега всичко е наред. Но всъщност твоя бранд носи името Faith in Fatigue, т.е. вяра в собствените сили, вяра в вдъхновението. Така че колко вяра има сега в Fatigue, вече след така отминаването на тази пандемия, надяваме се наистина след последния омикрон да приключваме с нея. Колко вяра има в Fatigue, за да продължава с провокациите, за да продължава с интересните колекции?
В Тих има една безгранично голяма вяра, която расте със всеки изминал ден, със всеки нов връх изкачен. Така че всичко, което съм направил досега, е един много малък процент от това, което съм подготвил реално, дори за тази година. Очаквам с нетърпение твоите нови визии, нови колекции. Пожелаваме успех както на модното поприще, така и на артистичното. Да обличаш все повече звезди ти пожелаваме, както Джереми Скот. И ти благодаря, че днес заедно с теб успяхме да разкажем тази изключително цветна история за Moschino. Още истории, модни, цветни и не толкова, само в ефира на Code Fashion TV. До скоро!